Николай Янев, главен готвач на ресторант Пивоварната, или шеф Янев, който има страхотна рецепта за патешки сърца. Може ли да споделите вашата рецепта? Патешките сърца, след като преминат термична обработка, имаме сивен машина, предстояват в нея около час и 40 минути на 60 градусова температура. След това трубичката се охлажда в лед. Морков, лук и чушка се нарязват на полумесеци. Пачките сърца се запържват в масло до придобиването на приятно златист цвят. Придобавят се предварително маслените зеленчуци, соев сос, бяло вино и сушени домати с риган. Накрая се пръсва с маканоз и се слага лимон. А обработват ли се заедно с зеленчуци? Да, по какъв начин? Сутират се заедно в тиган. Запръжда. Много благодаря.